Той замаза очите им, за да не виждат. Проповед на Дейвид Уилкерсън от 18 септември 1985 г. Всички, които правят изваяни идоли, са нещожни и любимите в неща са безполезни. И те са им свидетели. Не виждат, не разбират, за да се засрамят. Кой е направил Бог или е излян изваян идол напълно безполесен, Ето всичките му превърженици ще се засрамят, а художниците и те са от човек. Нека се събират всички, нека застанат, нека се оплашат, нека заедно се засрамят. Ковачът кове братво от желязо, работи в горещите въглеща, офадма го в чукове, изработва го със силата на ръка. Също огладява и отмалява, не пие вода и се изморява. Дърводелецът опува връв, начертава идола с креда, изработва го с глета и го начертава с пергел. И го прави по човешки образ, според човешката красота, за да стои в къщи. Отсича си кради и взима кипари си дъб и си избира от госките дървета. Насажда бор и дъждът го прави да расте. И става на човека са горени и той взима от него да се топли. Да, гори и пече хляб. Същото изработва на бог и му се кланя. Прави го изваен идол и пада по лице пред него. Половината му изгаря в огън, на половината готви месо и яде. Изпича печевото и се насища. Грее се и казва: Оха, стоплих се, видях огън. А останалото от него прави на бог на извеяне си идол, пада по лице пред него и му се клане. И му се моли и казва, избави ме, защото ти си мой бог. Те не знаят и не разбират, защото очите им са замазани, за да не виждат и сърцата им, за да не разбират. И никой не взима при сърце и няма знание и няма разум да каже, половината му изгорих в огън, да, и хляб изпекох на въглените му, опекох и месо и ядох. А останалото от него да направили на гносота, да се поклоняли на пъно дърво, той ходи след пепел. Измамено сърце го забуди и не може да избави душата си да каже «Това в дистанцията ми не е ли лъжа?» Исая 44.9.20 Невероятна слепота Току що чухте историята за най-невероятния вид слепота в цялото Божие Слово. Един отстъпил син на Израел, който усича дърво, поставя част от него в огъня, за да си приготви ядене, а от остатъка изработва идол и го нарича свой бог. Как е възможно едно интелигентно човешко същество да е толкова сляпо, толкова невежо и толкова неразбиращо? Това е защото Бог направи нещо на този човек. Бог сама за очите му, така че той повече да не разбира или разпознава духовните неща. Този човек се хранеше с пепел, очите му бяха слепи, а сърцето измамено. Той живееше една лъжа и не виждаше нужда от помощ или избавление, защото не осъзнаваше жалкото си състояние. Гледайки този безумен човек, виждаме непонятна слепота, но Бог казва, че никой не е толкова слеп, както някои от неговите служители. Чуйте глухи и гледайте слепи, за да видите. Кой е слеп, ако не е служителят ми, и глух като посланника, когато изпращам? Кой е слеп като предание и слеп като служителя на Господа? Виждаш много, но не забелязваш. Ушите му са отворени, но той не чува. Господ благоволи заради правдата си да възвлечи закона и го направи почитан но той е обран и ограбен народ. Всички са уловени в дубки и скрити в тъмнични домове. Плячка са и няма спасител. Обир се и никой не казва върни го. Кой от вас ще даде ухо на това, ще внимава и ще слуша за бъдещето? Кой предаде Яков на обир и Израел на грабители? Не Господ ли срещу когото съгрешихме? и не пожелаха да ходят в пътищата му и не послушаха закона му. И то изля върху него яростта си на гнева си и силата на битката и тя го опали от всякъде. Но той не разбра. Изгори го, но той не го прие при сърце. Исая 42, 18-25 Исая описва състоянието на Божия дом днес. Не е останало почти никакво духовно разпознаване. Чуйте пророка отново. Моя посланник, когато изпратих, е сляп. Той каза, ти виждаш много неща. Тичаш от един семинар на друг, четеш безброй книги, чуваш толкова много за истина, за откровение, но това не променя живота ти. Но не ги забелязваш. Божият народ е ограбен и превзет от бурните ветрове и вълни на разни демонски доктрини, които държат много хора в пещери и затвори на очияни. Вярващите стават плячка на сатана и жертва на неговите учения. Толкова малко са служителите, които имат достатъчно свято разпознаване, за да кажат «Стига толкова, това е погрешно». Толкова малко да викат «Върни го обратно». Толкова малко с достатъчно духовно мъдрост и разбиране, за да избавят измамените и впримчени християни. Откъде идва тази слепота в Божите служители? Грехът в сърцата на пастирите и живота на вярващите е причината за липсата на духовно разпознаване в Божия дом. Исай казва, и не пожелаха да ходят в пътищата му и не послушаха закона му. Йоан пророкува за Волдокийската църква от последните дни, което е напълно слепа без да го осъзнава. Понеже казваш «богат съм», забогатях и нямам нужда от нищо, а не знаеш, че си окаян, нещастен, беден, сляп и гол. Откровение 3.17 Харизматичната църква не знае, че въпреки всичките си благословения е сляпа, Светът докосва и покварява почти всичко в Божия дом и много малко хора са разтревожени за това. Защо? Исайя казва, и той изля върху него и роста на гнева си, и силата на битката, и тя го опари от всякъде, но той не разбра. Изгори го, но той не го взе при сърце. Исая 42, 25. Ние се учим да оправдаваме и приспособяваме греховете си. Хореографското танцуване в много харизматични църкви днес изглежда толкова оригинално, така невинно, но на места завършва с спонсорирано от църквата бално танцуване в събота вечер. Това е още една стъпка на сляпо препъване към света. Апетитът за удоволствие в Божия народ се ражда в самия храм. Спонтанните танци в духа могат да бъдат прекрасна жертва на хлава, но хореографски танц в Божия дом намирисва на плътска манипулация. Буквално хиляди християнски служители и миряни са си купили телевизионни карти, за да гледат порнография от Playboy сателитните канали. Все повече Божии имаше застават на анвоните си и проповядват за праведността на един свят Бог, а след това сядат пред злия идол на Сатана и пият от погубващото душата порно. Кой е способен да разпознае, че Сатана използва тези оръжия за да ограпи вярата на вярващите, да разруши мира, да развали светостта, да раздели домовете и засипе служенията? Къде са пастирите, които викат, върнете ни неосквърнените домове, върнете ни домовете без и доли насилие и разврат. В момента много християнски семейства пият, посещават нощни клубове и обичат да ходят на купони. Вие ги виждате в Божия дом да издигат ръце и да хвалят Господа. Какво ръкопляскане, какви гръмки възгласи, какво прекрасно възклицание към Господа. Въпреки това, те не могат да различат правилното от неправилното, плъското от духовното. Исаия предупреди. Горко на онези, които наричат злото добро, а доброто зло. Които слагат тъмнината за светлина и светлината за тъмнина. Които слагат горчиво за сладко и сладко за горчиво. Исаия е 5.20 за съжаление, има толкова малко разпознаващи това пастири, които да ги призоват да се отърват от пуските си страсти. Трагично е, но много искрени християни ще се провалят. Ще загинат, защото без духовно разпознаване ще стане почти невъзможно да се преживее непрекъснато усилващото се демонично нашествие. Словото казва Праведният загива и никой не взема това при сърце. И благочестиви мъже се отнемат от земята и никой не размисля, че праведният се отнема преди злото. Исай 57.1 защото толкова много искрени християни днес са измамени от егоистични учения, които служат на плъта. Защо не е останало никакво духовно разбиране и различаване? Съществува форма на благочестие без сила, в която има много малко истинска святост. Удивително и ужасяващо нещо става в земята. Пророците пророкуват лъжливо и свещениците властват чрез тях и народът ми така обича. А какво ще правят накрая на всичко това? Еремия 5:3031. Удивително и ужасяващо нещо стана в земята. Пророците пророкуват лъжливо и свещениците властват чрез тях. И народът ми така обича. А какво ще правите накрая на всичко това? Пита Еремия в 5.30.31. Боговете на новата епоха е един изопачен филм, описващ сърцесъкрушителната съкрушителната заблуда на хиляди наши младежи, които дават умовете си душите си на индийските грута. Ушесен съм от пълната липса на духовно разпознаване сред младежите от нашата нация. Възможно ли това да е резултат от слепотата и липсата на духовно разпознаване в църквата? Исая казва: Стражите му са слепи, всичките нямат знание, всички са неми кучета, които не могат да лаят, сънуват, лежат, обичат дремката, а кучетата са лакоми, не знаят насищане. И те са овчари, които са неспособни да разсъждават, всички са си отбили в своя собствен път, всеки са изгората си, всички един до един. Исая 56, 10, 11. Тази липса на духовно разпознаване сред Божия народ предизвиква възмущение и в душата на Еремия. Той извиква смасан от степотата на Израел. Сърцето ми, боли ме в дълбочините на сърцето ми. Сърцето ми се вълнува в мен. Не мога да мълча, защото си чула душа моя глас на тръба и боен вик. Гибел върху мен се прогласява, защото се опустошава цялата земя. Внезапно шатрите ми бяха разрушени. В миг завесите ми. До кога ще гледам знаме ще слушам гласна тръба, защото моят народ е безумен, не ме познава. Глупави синове са и нямат разум. Мъдри са да вършат зло, но да вършат добро не умеят. Еремия 419 Защо духовното разпознаване е отнето от Божия народ? Защото Бог е замазал очите им. Блудство и вино и младо вино отнемат разума. Народът ми се допитва до дървото си и пръчката му отговаря, защото дух на блудство ги отклонил и те блудстват и оставиха своя Бог. Осия 4.11.12 Прочетете го отново. Духа на блудство ги отклонил и те блудстват и оставиха своя Бог. Такова замазано духовно разпознаване притежава човек на Бога, който има таен грех в живота си. Отдава се на удоволствията и е плъцки. Той е сляп и лишен от всякаква духовна мъдрост и знание. И така, това казвам и заявявам в Господа, да не живеете вече така, както изичниците, по своя суетено, помрачени в разума и очуждени от Божия живот поради невежеството, което е в тях и поради закоравеването на тяхното сърце, които изгубили всякакво чувство, са се предали на разпътство, за да вършат ненаситно всякаква нечистота. Ефесяни 4, 17-19 Закоровели, безчувствени, предали се на плътски дела, ненаситно вършещи всякакъв вид нечистота. Тимотей предупреждава за лицемерието на нези, които говорят лъжа, чиято съвест е прегорява. В 1 Тимотей 4.2 Това са божии мъже, които са измамени от въжливи духове и доктрина на демони. Дволичните божии служители нямат духовно разпознаване, но въпреки това имат фалшив мир. Това са думите на завета, който Господ заповяда на Моисей да направи с изреливите синове в Моаската земя, освен завета, който направи с тях при Хорив. Така че няма мъж или жена, или род, или племе между вас, чието сърце да се отклонява днес от Господа нашия Бог, за да отиде да служи на боговете на унеци народи, и няма между вас корен, който да ражда отрова и пелин, и когато чуе думите на тази клетва, да се лъскае в сърцето си и да каже, ще има мир, ако и да ходе в закоровяване на сърцето си, за да погине напоеното заедно с жадното. Второзаконие 29.1.18.19 Божият слуга, който се държи за греха си и ходи в частична душевната нена, не само че ослепява и става духовно неразпознаващ, но дори по-зле той подтиква другите към бунт. Църквата в момента е пълна с тези подтикващи към бунт хора. Да не слушаш думите на този пророк и на този самовидец, защото Господ вашия Бог ви изпитва, за да познаете дали любите Господа своя Бог с цялото си сърце и цялата си душа. Господа своя Бог да следвате и от Него да се боите, да пазите заповедите и да слушате гласа Му. На Него да служите и към Него да се превързвате. А онзи пророк или съновидец да се умъртви, защото е говорил отстъпление от Господа вашия Бог, който ви изведе от египетската земя и ви изкупи от дома на робството, за да отклони в пътя, в който Господ твой Бог ти заповяда да ходиш. Така да отмахнеш злото сред себе си. Второзаконие 13.3.5 Еремия показва на всички Божия гняв срещу хората, потикващ към бунт. Анания проповядваше мир и благополучие, когато Бог говореше за гняв и съд, и Еремия му каза, «Слушай сега, Анания, Господ не те е изпратил, а ти правиш този народ да се надява на лъжа. Ето, аз те отхвърлям от лицето на земята. Тази година ти ще умреш, защото си говорил бунт против Господа». Еремия 28, 15, Истинските Божии пророци обвиниха пастирите за слеподата в Израел. Еремия гръмко прогоси. Понеже пастирите глупяха и не потърсиха Господа, затова не постъпваха разумно и цялото им стадо се разпръсна. Еремия 10.21 Много пастири развалиха лозето ми, потъпкаха делата ми, обърнаха скъпоценния медял в пустинна степ. Еремия 12.10. Горко на пастирите, които погубват и разпръскват овцете на пасството ми, заявява Господ Еремия 23.1. Народът ми беше като изгубени овце. Пастирите им ги заблудиха да се скитат по планините. Те ходиха от планина на хълм, забравиха кошарата си. Еремия 56 Сатана е последите на пастирите. Ако той успее да измаме дори един пастир, да го заслепи с какъвто и да е вид неморалност, той ще отнеме способността му за духовно разпознаване и в крайна сметка този Божий човек ще даде съвет за бунт от Анвона. Да, знае. Преди аз бях един от потикващите към бунт. Отешавах разведените, защото по това време моят брак имаше проблеми. Не можех да покажа на Божиите хора беззаконите им, защото имаше бунт в собствената ми душа. Цялото това свободомислещо, плътско-повърхностно проповядване днес излиза от сърцата на пастири, самите те вързани за греха. От преливането на сърцето си те говорят компромиси. Не са способни открито да покажат беззаконията на Божия народ, поради дълбоко скритие в техните сърца грех. Чуйте Божието слово защото и пророк, и свещеник се оскверниха. Дори в дома си намерих нечестието им, заявява Господ. Еремия 23.11 От пророците на Ерусалим излезе осквернение по цялата земя. Еремия 23.15 Пророците ти виждаха за теб суетни и глупави видения и не откриха беззаконието ти, за да те върнат от плен, а виждаха за теб суетни пророчества, които те докараха до изнание. почет на Еремия 2.14 дори сега Святия Дух издига един свят и осветен остатък от пастири и служители, които са надарени с голямо духовно разпознаване. Те ще говорят Божият остатък с обновено разбиране. Издига се свещенство на Садок. Това са тези, които служат на Господа със святост, които ежедневно седят на Господната трапеза, изпълнени с мъдрост и праведност, имат чисти сърца и непорочни, непоколебими сърца. Ето как изглежда това служение. А свещениците, левитите, синовете на Садок, които се грижаха за заповяданото за светилището ми, когато изрели синове се отклониха от мен, те нека се приближат при мен, за да ми служат и нека стоят пред мен, за да ми принасят твъстина и кръвта, заявява Господ Бог. Те нека влизат в светилището ми и те нека се приближават при трепезата ми, за да ми служат и те нека се грижат за заповяданото ми. И да учат народа ми да различава между свято и не свято и да разпознава нечисто и чисто. Езекил 44.15.16.23 Бог издига духовно разпознаващи пастери, които ще засвирят с тръба, ще изваят греховете на Божите хора и ще ги призовават обратно към чистота в покорство на Неговото Слово. Извика изцяло цяло гърло, не се щади. Изяди гласа си като тръба и се вина на народа ми отстъплението им на Якововия дом. Греховете им. Исаия 58.1 Божиите истински пастири са чули призива към покояние и откликват. Радвам се, че чета многобройните писма, заливащи офиса ни, писма о служители и християнски работници, които признават, че са били отпаднали и охладнели, без огъди помазани. Сега са отчаяно гладни за истинска праведност и очистване. Иска да видят съживяването на праведността в църквите и общностите си. Белегът за духовно разпознаване е разобличаването на греха. Истинското духовно разпознаване кара човека да види в сърцето си собствения си грех и да го изкорети оттам. там. Показва колко сме се отдалечили от чистотата и че трябва да се върнем в тясната пътека. Така казва Господ на воинствата. Не слушайте думите на пророците, които ви пророкуват. Те ви правят нищожни, говорят видения от собственото си сърце, а не от устата на Господа. Постоянно казват на онези, които ме презират. Господ говори, ще имате мир. Казват на всеки, който ходи според упорството на сърцето си, няма да ви сполети зло. Защото кой е стоял в съвета на Господа да е видял и чул Неговото Слово? Кой е обърнал внимание на Словото Му и е чул? Ето, ураган от Господа и ярост излезе, ураган на вихрушка ще се стовари върху главата на безбожните. Гневът на Господа няма да се върне, докато не извърши и не изпълни намеренията на сърцето Му. Последните дни ще разберете това напълно. Аз не съм изпратил пророците, а те се затичаха. Аз не съм говорил, а те пророкуваха. Но ако бяха стояли в съвета ми, щяха да прогласяват думите ми на народа ми и да го връщат от злия му път и злите му дела. Еремия 23, 16, 22